имаш ръчна хигиена. Добре. Добре. Опси. Нищо. Че сме включили фара за мъгла. Така. Чакай малко, дръпни леко нагоре. Добре. Първо сложи ли? Да, ти изключи къде. Просто съединително също не си свикнал с това. Дай. Тръгнаме! Опа, идва кола. Отби тук. Леко спри. Викам да спреш да не караме в будник. Добре. Аре, вчера, свий го той. Давай, ти пусни. Трябва ще пуснеш. Но той имало движение, бе. Бавничко. И карай бавно, защото не знаем кой може да излезе отпред. Тук намали четупка. Виж сега, тук ми е по-вляво. Ти избра да Не, защото така се е такова. Сега не влезнахме в дупката, заобиколихме отгоре. Нали надолу или не, направо сме. Как се атака? Той сигурно е добре, ами... Тук не съм внимаеш от пътя. Добре. Как може да се падне долу? Няма се падне с права. Спирачки! Тихо бе. Шофер бе? Шофер, да. Намалявай по-малко. Не давай газ. Не давам газ, просто Намали. натиснах. Ма намали бе, човек. И то път ли е за това? Да. Смятай По то път е карал с буса. С буса и то в зимно време. Само не знам къде ще обърнем после. И той е такова сигурно. Лекичко. Като видиш неравност, намаляваш, за да не се влиза с по-висока скорост. Нали, дупките се избягват на ниска скорост. Понякога, ако са високи неравности, може да се щупи нещо, да се удари. Какво си даде ръката като вълна? Как е? Да не дигаме. Няма ли? Да реализираме икономия на по-висока скорост, по-малко оборот. Да, обаче нямаме видимост, а пътя не е голям. Боже! И дупки има! Намалей! Ти за какво си се отнасяш? Няма значение, на дупките се намаля. Само отиваме в Кърпала. Скоро може би ще трябва да обръщам. Защото мисля, че сега вече съм идвала до тук. Ще търсим място да обръщаме, да ви кажа. Защото тук вече не знам къде се отива. Дай да обършиш. Ще ли аз да обърна ето тук? Аз мога да обърна. Добре. Искаш аз да обърна по-добре. Само, че копто е, че е на завой. Стой.
Мамо, стой си там. Се обръщам. Стой си, бе. Аз ще обърна. Защо? Давай, давай. Фаровите свети. Аз ще обърна. Ти ли искаш? Според тебе не мога ли?